Хрупкави милинки с сирене. Започваме като се разтваряме маята с малко захар и малко брашно. Оставяме да шупне. След това замесваме меко тесто. Оставяме да втаса, докато се удвои обема. Разделяме на топчета, горе-долу еднакви по големина. И след това всяко топче се топи в масло и се нарежда в тавата. Отгоре ще залеем отново с масло и слагаме сирене. Получават се чудесни, хрупкави отвън и мекички отвътре милинки. Опитайте, чудесни са. Мекички и много вкусни. Добър апетит!